детска история, история от детството, каква да бъде тя. Значи, винаги съм искал да имам велосипед. Винаги, когато бях малък. И си спомням, когато ме научиха да карам колело. Това беше един школник, без калници, това го помня много добре, тъмно зелен, военно зелено, на Батовчето. И Войчо, когато го прости, той тръгна да ни учи двамата на как се кара колело. Първи бях аз като по-голям с 5 години. В момента, в който се качих, най-странното е, че подкарах. Да, беше потънал и беше само 10 метра, след което имаш обменени колена, ръце и нос, но най-хубавото беше това, че усетих колелото и до ден днешен, което е много странно, че до ден днешен този спомен не се е излечил, не се е заместил от някакъв друг спомен. Иначе истории в днешно време с велосипеда много, изключително много истории. За съжаление, те не са чак толкова весели. Защо? Какво имам предвид? Имам предвид, че в културата в България на пътя не е добра. На шосето е малко по-добра, но на пътя, на улицата не е добра, защото спрелите първо в тясно автомобили никога не гледат в лявото огледало и винаги се отварят лявата ръка, точно когато ти минаваш покрай тях. 3 или 4 пъти съм спирал във врата и съм прескачал с кълбо напред през глава. Да не говорим, че вместо те да внимават за мен, когато аз продължавам направо, те заведат надясно автомобилите. Никой абсолютно не го интересува. Много лоша културата в България. Те алеи също ме дразнат и ще ви кажа защо. Дразнат, защото започват от някъде, а свършват никъде. И това е изключително опасно. Изключително. Свършват или на остър завой, или на надолнище, или в някакъв мост. Което не е добре, просто не е добре. Като история, иначе много се велосипед имам. Пукане на гума. Нощно прибиране от снимки около 11 часа, когато ти спират всичките видове осветителни уреди, наведнъж с всички батерии. И естествено путем, защото е много опасно, там където няма тротуари. Важно е обаче да се опитам, да се опитам да бъда безопасен за всички останали и чак тогава за мен. Последвайте всички нас в тази кампания "Аз карам, последвай ме и ти", защото първо ще бъдете здрави, второ ще спомогнете за чистия въздух в страната и не на последно място ще увлечете още много хора сред нас. Аз карам велосипед, последвай ме, ако можеш да ме хванеш.